Здравейте хора, това е първи епизод на Покер България. Чакайте, за да започнем. Но така, започнахме. И нека да се насладим на песента. Мятата майсне. О май гад. Опа. Дигаме. И така, пасвам. Така, вдигам. Дай ще бия. Айде! Чил. Олин. Дай му Олина да му съся таските, да му щупя канчето. И то всички се отказа. Да, това се отказа. Който е... Много малко е! Защото... Много се те граби, бе! Залог. Сляпо. Бе, добре. Така ви играем, бе! Те си играе покер. На таблет. Много тъпега. Не знам. Ако ви хареса. Ако ви хареса. Лайк бутона. Изчувствате. Бем, бем. Бум, бум. О. Бе, не се чипа. Пускахме. И... Що направих? Ами, каквото стане, не ме е без. О! Би! Две двойки. Победа. Бих. Мепа. Аз направо ги грабя. Не. Аз да грабя. Ти няма мен да грабиш. Говно. Екипът ще е малък. И безинтересен. О не, чао! Махам се от тука. Но това не бе буквалното чао. И това за типа бастард. Не, Тонио. Бе. Тонио, ате. Начинай. Регистрация. Какво? Какво ще ви чакам, хуйката ти?
Майто. Който изнасочи до това. Ехе! 24,799 чипове. Ви, папа. Аз много ги ограбвам вече. Самото благодарение на моя учител, който се казва Хечо Семпо. Той ме научи да игра тайна. Да ви пида фуйката! Ще видим за какво се правите тука, бе! Паста ли, бе? Това ти! Вдигвам. Пау! Ще стане ме безплат. Гадам фолд. Фолд. И това фолд. Да, фолд. Ограбиха ма! Пак, чове! Омага! Попълня съм толкова с много чипове. Това обаче е ужасно гад. Вижте то. Дейви. Офлайн. Класиране по чипове. Да ме на кое място нас. Никое май. Дай що се назва. Малко чипчета. И още две игрички. И това ще бъде за епизода. Защото съм натрупал, че му грабиха. Играме! Пошло. По-добре се пази от ръцете на закона, да не те затворят за това, че открадна шоуто. Слънце, по-сладка си от торта гараш и от шоколадово суфле. Но и също толкова опасна за сърцето. Шерпей! Да, знам. Благодаря ви. Да те запозная с Джери Тейлър. Той е много близък приятел. Ще остане за уикенда. Добре, чиповете ми са тука. Просто проявявах. Наистина си уникален талант. Една истинска тарва. И вашите мили думи, казах. Беше ми много приятно, но моля да ми извините, приятелите ме чакат. Яко ще. От Ню Йорк. Ще ме изчакат, докато ви кажа. Ами заедно пус. Слушвания за нов мюзикъл на Бродвей. Двамата биха. Колко интересно. Да. И мисля, че има една много подходяща роля. Ще ви запиша. Това не се бои, да ви казвам. Ами това би било. Би била. Това би било. Дям. Шоуто ще участва Пау. Па. Шок. Емоционален шок. Коя е Амбър Диан? Мамо, тя е най-невероятната на света. Да! И пътя и гапицето. беше приятно шарпе. Две двойки. Шока. Ква! 21 чупа. Нели? Не разбирам. На какъв език е това? Не мисля, че отиването ти в Ню Йорк е добра идея. Виж ти, а ти ми казваше да следвам мечтите си. Убедена ли си, че си готова за такава стъпка? Татко, купувам си супер скъпи обувки точно заради тази много важна функция. Когато се дипломира преди една година. О. Защо никой не шие мантии в тикона? Не. Защото
елементарната тълпроци му таняци в училище след като се дипломирам? Не. Да, но също така каза, че ти трябва година, за да разбереш по кой път искаш да поемеш в живота. Айде, 2 часа те чакам до като си мъдне съзъ. Пък и този път открих нещо. Шоу, в което участвах. Това не е просто едно шоу. Ще трябва да живееш съвсем сама в големия град. И ще играя на Бродуей. Стачи пай! От подобно нещо. Съжалявам, принцеса. С досегашните си постъпки не можеш да бъдеш чист. Ами, угабих, ама... Еби... Че не съм готова за това. Обясняваш. Чао, кола.